Ей, Сашо, Почваме значи разпаковане страхотна работа. на новите капли. Такъв пакетаж, такова нещо не сме виждали. Това е нещо уникално, да знаеш. В момента нашият колега прави една демонстрационна... Какво стана, Сашкин? Нещо не можеш. Една демонстрация. Отваря своите нови колела, тип Русе. Произведени са по една изключителна технология. И само след мънишко, след като ги разпечати, ще ги поставим на велосипеда. Но преди това трябва да направим, трябва да сменим касетата или зъбния блок и ще трябва да го монтираме на новите капли. Ето и другата капла. Здраво са ловили в това сред. Здраво ловито. И велосипедът. Ще ви го покажа и него. Сашо се мъчи много упорито да ги разпакова. Предна капла, тук трябва да се автоматично. Това е предната. Хвърля го на земята, на бокуците. Да не ги топаваме. Нямам кошови за... Ще ги съберем после малко. Ще ги съберем. Хвърля го на земята. Чай да не ги таковаме. Да не ги хвърлим и тях. Quick release. Много са красиви. Ето го и велосипеда. Който ще го тюнинговаме с новите капли тип Русе. Русински модел с 24 спици. Включително и предна и задна с по 24 спици. Много са устойчиви. Имат надпис Vuelta. Голяма работа. С лагерни главини. Високоскоростни. Сашо, помощ? Искаш ли помощ? Трябва ли или? Да, в момента е запакова. Страхотен дизайн, такова нещо не е правено никога. Не съм виждал дори капа на кампаньола, на Mavic, толкова красива. Това са определено най-красивите капли в Пловдив майна групата. Сашо, аз завъртя да видим, има ли врътни главини? Да, аз такива главини. Това са лагерните главини, да. Да, действително. Завърти ние врътни да видим. Охо! Нещо голяма джанта. Страхотно. Направо това е нещо уникално. Добре. И така ще се прехвърлим, когато монтираме касетата, зъбния блок. Очаквайте включване след мъничко. Това е за сега.